Здравейте, добро утро, мили приятели! Вчера с нощи ви обещах, че като направя тортата и като предстои вечерта, ще ви я покажа. Ето я, къде е тя. Вижте колко 1, 2, 3, четвъртия слой и отгоре с... Тук даже малко се пропука, защото доста голяма, дълга торта. Вие видяхте в каква голяма тава я направих. И с 3 пакета бисквити. Сега ще я дегустирам тук пред вас, понеже не е направена с прясно млеко. Бисквитите са топени, както знаете, в газирано ябълка, а това е сварено с доктор Йоткин, което го сварих с вода. Видяхте на предното видео, който не е видял, ще го включи да види. Лек вкус бисквитите и самите бисквити са ароматни, но имат и лек аромат на това безалкохолно ябълка. Можете да се сложите каквото искате безалкохолно. А пудинга, като нямате прясно млеко, можете и вода. Ето, ще се пие на кафенцето и с моя мъж с Митко ще отидем на терасата и там ще се хапнем и пием кафенцето. И днеска ще продължа да ви снимам още нещо, какво правим днес, какво ще правим. И така, отиваме сега на терасата. Ето, приятели, терасата. И тук имам цветя, както и в къщи. Това се казва дъвка са къс. Така му казваме ние. Ето ли. Червена, розова имам тук. Розова. А тук имам шарено, червено-бяло, вижте. Голяма красота. Красота и приятно да седнеш, да си пиеш кафето. Тук имаме още за оправяне на терасата. Там горе имаме и гостенчета, лестовичета. И на този прозорец също. Но няма да ги събарям. Грехота е да събориш къщичките на лестовичетата. Ето, приятели. Тук ще се радваме. Тук отсреща са едни съседи. Много добри съседи имаме отсреща. Хайде! А тук, мили хора, съм сложила да варя боб. Смених 2 пъти водата и сега го оставам на тих огън да къкри, но няма да бъде само боб. По-нататък ще видите какво ще направя.
Тук, приятели, в боба ще слагам ориз. И ще стане, ще видите какво. Казва се бобеник. Да не ви измъчвам, който не знае. Това е бобеник. Продължавам нататък. И сега, след като сложих ориза в боба, оставям го на слаб тих огън да се ври. И когато се свари да е готов, ще ви покажа по-нататък какво правя с този бобеник. Сега от тук влизаме. Тук е хола. Който моя мъж вчера залепи този мукет отдолу с килим. Приятели, няма да му казваме апартамент, ще му казваме нашата вила. Защото лятно време ще бъдем тук на вилата, а зимно време ще ходим в къщи. Ето, това е хола. Сега насам ще ви покажа кухнята и после ще видите и спалнята. Тук това е фризер. Фризера, който слагаме, когато имаме много месо. Ето, това е кухничката. Мъжа ми горе закачи пердето. Имаме канапе, което става дълго и може един човек да спи на него. Тук имаме картофи, 10 кг картофи. Скупихме там е котлона, до вечер ще сложим и печицата. Това е шевна машина, за сега послах отгоре едно плакченце така, парче, за да не го цапам. Хладилника, пералнята, мивката. Приятели, може да не е лукс, може да не е нещо много фрапиращо ново, но може да е по-от едно времешни килими, но важното да е чистичко, изпраничко, новичко. Това е, приятели, нашата вила. След малко ще видите и спалнята. Аз ще продължавам да правя бобеник. И тук, мили хора, това е спалнята. Ето е спалнята с едно малко гардеробче, което го имам още от баба ми и дядо ми. Ето. Там е терасата, това е телевизорчето, секцията. Тук се държа прахосмокачката. И тук е терасата, приятели, където ви показах и цветята. И моя мъж там стои, си пуши цигарата, там си пием кафето. Това е нашата вила, приятели. Като кажа, че сме на вилата, там имаме една маслен радиатор един. Като кажа, че сме на вилата, ще знаете къде. Това е. Продължавам да готвя. Хубаво. Щом изчистичко, щом е изпраничко, да мирише на хубавичко. Няма значение какво е. Пишете ми, има ли значение, щом е чисто, щом е изпрано. А нашето Бечи тръгна след нас от къщи до тук. До вилата. Върви след нас. И аз тук я оставих да си пие водичка, да хапне. След нас върви. Така. Сега нашата тераса с цветята. Митко, здравей! Нашата тераса с цветята. Здравей, Митко!
Ами не знам, аз май повторих кадъра. Да, не сме завиждали отдавна. Тук съм ви показала и беседката. Тук насреща са гранична полиция. Така че има кой да напази. Не знам от какво. Така. И беседката, където ви я показах на предния. А там надолу има магазин. А да ви кажа, приятели, че тук нагоре в гранична полиция има направено за украинците. И там живеят. Ток, климатици, печки, кухни имат, оборудвани кухни, баня, туалетна, абсолютно всичко. Бети, къде му, миличка? А? Сега ако седим вкъщи, тя ще дойде. Обаче ние сме тук на вилата и тя тук. А, така, почеше се вън. Тук да ви покажа в хладилника, долу хладилник. Нагоре е една малка камера, която има месо. Това е черен боб. Черен боб, както е така, на чушки съм го сложила в камерата и така се стои зелен. Когато дойде време, когато искаме, ще се сготвя от него. Това са черва за наденици, за локанки. И там в кутията също са черва, купени, готови, осолени. А това съм се направила лапът на турбички и съм се го сложила тук в камерата. Ето. Има нещо, което като ти потрябва под ръка, нещо набързо да сготвя. Това е камерката. И я затварям пак. Така. И сега тук изсипах боба и ориза с червен пипер и олио, с горещено олио. Кавардисах боба и ориза. И сега ще отиде във фурната да го препечем.